Здравейте, ние сме от Жензи от Сола. След това в днес ще ви покажем как да се направите скалички вкъщи с неща, които вече имате. В шкафа имаме млечен шоколад, бисквити, трябва да вземем хладилника масло. Ето го и маслото. Трябва да натрошим бисквитите, след това да прибавим маслото към бисквитите и да ги направим като скали. Сега ще натрошим бисквитите. След като сме натрошили бисквитите, трябва да добавим масло. Аз ще добавя половината от самото масло и ще се върнем, когато вече съм прибавила. След като сме прибавили маслото, трябва да го размачкаме, за да стане хомоген с песен. Така трябва да се получи сместа ви. Трябва долу-горе така да ги оформите и ги поставяте в начиния. Трябва да се получите така. След това разсипваме шоколада. Ще ги покрия с шоколад, ще ги вкарам в хладилника. Така трябва да изглежда, след като ги изкарате от хладилника.